Здравейте, прекрасни момичета! Днес съм изключително развълнувана, защото излиза продукт за ръце, който разработвам от изключително дълго време. И в това видео искам да ви разкажа историята зад него, защо избрах да го направя по начина, по който избрах, за съставките и изобщо целият процес, през който минахме. Hand Magic – магия за ръце. Това е мултифункционален продукт, който брилянтно работи като крем, серум и маска за ръце. Сега ще мина през епичния му състав и защо избрах всяка съставка да бъде включена в него. Ръцете са продължение на сърцето. С тях милваме, гушкаме, работим, стопляме, споделяме и се свързваме със света. Първоначалната идея беше да направим крем-маска за ръце, защото моите ръце са изключително сухи. Ако редовно мия чини, използвам миялната. Ако използвам препарати без да слагам ръкавици, просто много бързо за един ден ми изсъхват всички кожички около ногтите, тук започват да ми се напукват пръстите, даже става болезнено и тук кожата ми е доста суха. Така че исках нещо, което да не е просто крем за ръце, а нещо, което да възстановява ръцете в дълбочина, така че аз се снимам, да мога да имам моите си ръце, тези, които си харесвам. Трудността, която срещнахме тогава е, че когато става въпрос за маска, тя попива бавно и аз това, което правих е да го отложа за момента, за който няма да си ползвам ръцете, за да мога да си сложа маска на ръцете, като един хирург, да се разхождаме така с маска на ръцете. И тогава разбрах, че аз това нещо няма да го използвам, заради това, че съставките не действаха достатъчно бързо. И тогава започнахме да търсим съставки, които действат в дълбочина, действат бързо и в същото време имах идеята, че искам да е много лека консистенция, която след като си намажеш ръцете, ето тук да няма абсолютно нищо мазно. Просто да е лека и ефирна текстура, която попивам. И все пак не исках да се откажа от идеята за маска, така че това залегна като основа в това да формулираме магията за ръце. Отне повече от година, за да бъде формулиран този продукт точно както искам и да има точно действието, което искам. Първоначалната ни идея беше да стартираме този продукт за коледната ни кампания преди повече от една година, ама нещата не се развиха по план. Междувременно попадам на една бутикова швейцарска компания, която произвежда изключително високотехнологични съставки за кожа, направо са дошли от бъдещето. И те правят нещо изключително поради няколко неща. Първо произвеждат съставка от замразено вино или замразено грозде по много интересен начин. Открили са, че ако не оберат гроздето, а го оставят върху лозата, докато дойде зима, и това грозде замръзне, след това виното, което се получава от това грозде, е много по-сладко, много по-качествено и с много по-високо съдържание на полифеноли. И също така, за да може да замръзне по естествен начин, докато е на лозата това грозде, всъщност само най-здравите, най-качествените зранца остават върху лозата, докато дойде зима и замръзне. И също така това е един така доста рисков процес, от гледна точка на това, че не е ясно точно колко грозде ще остане здраво, докато дойде зимата и докато всъщност е замръзне на лозата по естествен начин. И в същото време са открили, че ако комбинират полифенолите от гроздето с едни полизахариди от една специална палма, се получава съставка, която не само хидратира, ами има свойството да напомпва кожата така отвътре, така че всъщност не премахва бръчките, но ги намалява в голяма степен в рамките на 30 минути след като се използва тази съставка. И това аз като го прочетох казах, вау, искам да се свържа с тези хора и да видим какво можем да направим заедно. Следващата съставка е от кафяви водорасли и има уникалното действие да активира процес на разграждане на пигментните петна. Тъй като с възрастта се появяват пигментни петна точно по ръцете и освен това забравяме да си слагаме слънцезащита на ръцете. За мен беше важно да има такава съставка в магията за ръце. При това тази съставка има клинични изследвания, че го прави в рамките на седмица. И стигаме до витамин B3, ниацинамид.
Това е изключително интелигентна съставка, която ми е много любима, изпълнява много роли в кожата. Една от най-важните е, че поддържа липидната бариера, което означава, че кожата по този начин задържа повече влага. Много важно за ръцете, които се мият често. Също така намалява пигментацията и увреждането от слънцето и действа с енергично с витамин С и с водораслото на дъгата. Минимизира фини линии и бръчки, така че подмладява кожата на ръцете и действа и като много силен антиоксидант. За мен беше задължително да го включа в състава на Hand Magic. Следващата съставка е провитамин B5 или пантенол. Харесвам го по две причини. Първата е, че намалява изпаряването на влагата от кожата, по този начин хидратира по-добре. И втората е, че намалява зачервяването и успокоява кожата, което е изключително важно за кожата на ръцете, която вече казах 100 пъти, че е изложена на хиляди неща. Включих и специално подбрани масла във формулата. За мен беше важно тя да е лека формула, да не оставя никакви мазни петна и да избера масла, които попиват изключително бързо. Подбрах 5 масла за формулата, масло от оризови трици, таману, карите, рициново и олус масло. Това са масла, които са подходящи за чувствителна кожа и за зряла кожа, а кожата на ръцете е поне 10 години по-възрастна от кожата на лицето, по проста причина, че ги мием, не ги пазим и са изложени на всичкото, на което са изложени. Така че за мен беше важно тези масла да са много подходящи, да възстановяват кожата, здравето й, да запазват влагата и в същото време да я подмладяват. Както виждаш, епичен състав с много звезди, няма друг такъв крем, серум, маска за ръце като Hand Magic. Първоначално направихме една по-гъста текстура, защото аз исках крем, маска за ръце. Това, което обаче не ми хареса е, че като нанеса на ръцете, трябва 10 на минути да ходя така като хирург, т.е. да си отделя 10 минути, а идеята да си отделя време ми се струва сложна, а когато нещо е сложно, не го правя. И тогава промених заданието и помолих за една по-лека текстура, която в рамките на 30 до 60 секунди да попива. Зависи от слоя, който се намаже, колко е по-плътен. И също така исках да включва и масаж. Т.е. да не е само ето така да си намажем ръцете, е да има едно 20-30 секундно погалване на ръцете, защото така показваме отношение към тях и когато покажем отношение към нещо, това ни се връща, като се възстановява повече и също така го включваме към тялото си. Тоест, до сега, ако сме забравили ръцете си и не сме ги включвали в своята рутина, с това погалване и масаж просто да бъдат включени в нашето тяло, защото ние много често обръщаме внимание, работим, галим, гушкаме, даваме, даряваме с тези ръце, продължения са на сърцето ни, а всъщност ние отделяме нужното внимание. В крайна сметка се получи една много лека текстура, която ако нанесеш като фин слой, просто да хидратираш ръцете, да ги възстановиш, попива доста бързо, като крем, като серум. А ако искаш по-така сериозно възстановяване на ръцете, ако имаш нужда от такова, да нанесеш по-плътен слой и с масаж да покажеш на ръцете си, че ги обичаш и да им дадеш и малко повече от съставките на тази магия за ръце. И сега да ти разкажа за процеса на одобрение и тестване на всички продукти, които правим в Rumi Cosmetics. Първо лабораторията прави прототип по заданието, което аз съм им дала и когато аз одобря прототипа, може да са 1, 2, 3, както виждаш, работихме по текстурата, връщах го няколко пъти и в момента, в който аз харесам текстурата, харесам действието, как ми се отразява продукта, тогава започваме процедура за тестване с доброволци. И тя е една малко сложна процедура. Тестваме продукта с 20 души. Всеки един от тях подписва договор с нас, дава ни снимки преди да използва продукта. Имаме въпросници, които им изпращаме на 7 дни на използване на продукта и след това, след 30 дни използване на продукта. Подписваме договори с тях. Изпращат ни снимки след като са използвали продукта и попълват ни такива големи въпросници, какво им харесва, какво ни харесва, цялостни впечатления. И след като направихме тест с продукта, си спомням, че всички много го бяха харесали. Единственото нещо, което ни им беше допаднало е аромата. Обаче толкова много бяха харесали действието, че аз си казах, че
добре, искам да имам мечтания продукт с мечтания аромат, ще поработя по това да подобрим аромата. Като за аромат, какво имам предвид? Ние не влагаме аромати, в цялата козметика няма абсолютно никакви аромати. Това, което използваме за аромат добавяме много малки количества етерични масла. Етеричните масла, когато се влагат в козметични продукти, има определена концентрация, безопасна концентрация, която се влагат. Аз даже ги влагам в много по-ниска от позволената концентрация, по проста причина, че ако използваш много продукти, в които има етерични масла, даже и в одобрената им концентрация, ако използваш 1, 2, 3 продукта, в един момент ще се натрупа много етерични масла, така че ги влагаме в съвсем малка концентрация. И тогава добавихме етерични масла, между другото стана много як аромат на крема, маската, серума за ръце. И отново го изпратихме на доброволци, т.е. отново стартирахме тази процедура за изпращане на продукт. Това, между другото, да изпратиш продукт на 20 души е доста трудоемко. Имейли, телефони, имат въпроси. Не като... Представи си на една приятелка, на няколко приятелки да дадеш да тестват нещо, каква комуникация върви и си представи, нали, с 20 души. А и все пак това е официален тест, който се води под ръководството на дерматолог. Т.е. нещата са поставени на професионално ниво. Междувременно на мен ми звънват от лабораторията и казват, че са направили тестове и с по-добри тестове и с по-добро действие е варианта без етеричните масла. Аз вече съм получила и отговори от хората, които тестват доброволците, че харесват повече варианти с етеричните масла, но пък в дългосрочен план по-добри резултати дава версията, която е без етерични масла, така че в крайна сметка избрах да пуснем версията, която е без етерични масла, без да сме подобрявали аромата. Просто Hand Magic мирише на това, което е вложено в него. Не сме добавили абсолютно никакви етерични масла и абсолютно никакви аромати. Благодарна съм, че след година и нещо перипети, доставки на съставки от различни държави, тестове, имейли, разговори, лаборатории, какво ли не, Hand Magic е реалност. Благодаря ти, че изгледа цялото това дълго видео. Моята мечта е с подобни разкази да те вдъхновя, да повярваш, че можеш, да повярваш, че заслужаваш и че си ценна. И че ако вярваш в мечтите си, те малко по малко започват да се сбъдват. Ако имаш каквито и да било въпроси, свързани с процеса, по който се е случило всичко това, с самия продукт, ще се радвам да ми ги зададеш. Искам да ти кажа, че си ценна, такава каквато си, и да продължиш да вярваш в мечтите си. Ти благодаря за това, че ме следваш и ме подкрепяш. Благодаря.